Was, Marki? Браво, Мартинес, стъпи! Браво, няма игра! Браво, Марто! Дай ширина! Крумов, качи горе! Ама трябва да отвориш! Трябва да отвориш! Стой така! Лад към мене, бе! Мартине, лад към мене назад към вратата, лад! Боже, господи! По-бързо! Мартине, по-бързо затвори към магазините! По-бързо вземи решение! Его, е мия! Нещо е да нямаш вариант, да караш вътре или назад. Трябва да излезеш, бе, Попов! Ей, Николай! Николай! Мащон сме пресирали, моите момчета, и трябва да излезеш на преден човек, Марто, който си го оставил да го хванеш. Стоицов, нямаш работа никаква там, трябва си заден диагонал, да. Движиме се ние и Мартин, да не сте статични, движете се и искайте топката. Тръгвай, Марти, стой! Абе, браво, бе, Крумов, Книжаров, за днеска. По-бързо, бе, Книжаров, по-бързо човекът ти ще вкара го. Ей, лошо, лошо, лошо го изрита. Ей, Викторе! Ей, уче! Това е Стоицов. Така ли? Ако Стоицов си излезе от зоната, ти трябва да си хванеш с Стоицов. Разбрали ме? За последен път ти давам съвет, повече няма да играеш за мен. Гарантирам, че до 2013, 2014, 2015 там отидеш и играеш. Разбрали? Не го ли направиш това мач поне 5 пъти? Няма да играш повече за мен. Разбрали ме? Браво, бе, Ники! Браво, Ники! Някой момент трябва да влезе. Ето, още се чува. Да, то без топка си джеста. Кой ти даде кури? Защото топката е в нашата. Кой ти даде кури? Крумов, качи горе, се махни! Нагоре, напред, Крумов, кури! Нагоре, напред! Една бира голема. Само за това. Его, Ники, Стоицов към мене, към мене, точно така. Книжаровия, айде, ние потъча. Потъча, потъча, стига с гръб! Не може всяка топка с гръб да я получаваш и да те бият. Дай, дай! Е, Мартине, стига си стоял с гръб, бе, ей! Грибъл, напред, грибъл напред, ние отвори, ето я ние. Ето я ние. Дай, дай, бегом, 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 си вземе с ръцете. Ей! Ей! Той само Марти да прегледа, дай Марти, иначе другите не са, иначе другите не са деца. Другите не са хора. Браво, Жоре! Браво! Браво, Жорка! Браво! Бори се, моето момче! Пробай я! Добре, добре! Браво! Стоицов, зад теб, човек! Книжаров, айде, бе, мами! Смени темпо, ей! Идвайте направо шестимата, давай. Шестимата! Шестимата, бързо! Прегрева е. Yeah.
Дрибъл напред! Напред! По-бързо на спринт отвориране, вече да виждаш терена, бе. Напред, дрибъл. Той се показва, виж. Браво. Браво, Виктор. Браво, Вики. Виж кой мога да играш. Виж кой мога да си подадеш. Само и аз да си подадеш. Айде, Марти! Чуйте, момчета! Марти, браво! Не седиш! Смяна! Излизай с тимата директно, драми! Излизай! На същата позиция си играш! Излизай всички, които си играш! Марко, там ли? Къде сте? Къде са му корите на... Нещо ти беше? Да, бил да видиш. Идва мина? Ой, беге напред. Това е шот, спряйки да говори. Ти ги пусти, Иван. Айде, тя е цвей. Кажи. Дай, и са, нема ли това? Рай, изпълняй! Стена, Марти! Стена! Рая, хой си я пипи пак! Мартине, стена, бе! Дай, Райче! Рада, я! Натисни я! Въртаре до зон. Въртаре много добре. И са... Гол! Гледаме топ, айде, да те пламе! Филипе, добре ли си? Бояне! Бате, не биеш удар, бе! Само я копни леко, бе, те ще я намерят! Айде, Тото! Браво, играй го! Я гледай! Я досасе! Боя се! Ширина дай! Още по-бързо се скъп! Остра! Браво! Кой се предлага? Рая, отстъпи леко! Ники, ела към мене! Ела към мен! Към мен и леко напред! Към мен и леко напред! Да. Кой се предлага, бе? Е, Николай! Е, министър-председател! Движи малко, бе! Виж как си знае! Още са стихи! Още са стихи! Браво! О! Един на един! Един на един на скорост, момче! Не! Ти чуваш ли какво ти говори, ти давам инструкция отстрани, бе! Абе, Никола! Ти чуваш ли, бе? Иди, не ме е толкова! Ими си Никола, че е това! Да, не се мазни са тук. Дай тук! Замахвай назад! Замахвай назад! Марта, не се лъжи, ело тук, ело на тук! Напред замахвай! Пред замахвай. Айде, обърни. Остра, остра, остра. Браво. Айде, остра с Валю. Дрибъл, бавно. И погледа горе и гледай с кой мога да комбинираш. Кой е свободен? Браво.
Давай се бъдикнеш и вратари на добър. Давай! Немата... Аре, бе! Давай, бе, спокойно ще обърнете играй, бе. Играйте се. Давай. Той според мен не може да е. Николай, качвай горе. Напред играй, бе! Абе, Никола! Абе, първо ти нещо да играеш напред, като нямаш вариант, тогава ще обърнеш или ще е задеш. Да не си ги засада. Айде, Валео! Смело сам се. Дай, Боян! Дай, Максия! Дрибъл! Дай, Бо да я вземе! Дрибъл, погледа! Ти бе, човек, ти не искаш това. Да бе, я глед по-и право. Главно е детето, човек, Мак. Бояне! Да, най-тръжното нещо да прави моето момче. Нагърби се, пое отговорност, мина един, двама, трима. В крайна сметка ти е неудобна тая подайна човек, бе. Комбинирай, бе! Рая по-напред. Пас! Мале, два гола. Там ще имам 4 минути. Колко? 4 минути. Ма тя първата топка е твоя, бе, Мале, бе! Първата топка беше твоя, бе! Остра! Его, Филип! Може и едно. Браво, момче! Сам си трибъл. Айде, по-бързо, по-бързо! Не му тайте много. Дрибъл, дрибъл, тръгвай, Филип! Бояне, пробай я! А назад си ли се хуа? Филипе, качвай! Ники, качвай горе! Валю, качвай! Мамо, откри си нещо върху на небо! Готов, Пипо! Пипо! Ръка, бе! Е, три пъти играт, бе! Братар! Сама се огледай се напред! Сама си! Дрибал леко! Дрибал леко да стегнеш човек да те бие и тогава! Точно така! Давай! Спасено! И се включвай! Включвай се да има вариант с теб да играе! Точно така! Филипе, навътре влез, защото няма как да освободиш Ники по този начин! Пускай му! Пробай я! Ай, Фипо! Абе, Фипо! Ама изпускаш момента, супер тръгваш на дрибъл! Затова погледа трябва ти е горе, докато дриблираш! За да знаеш кое решение да вземеш! По-мека, Боянчо! По-мека! Браво, супер топ! Аре, бе! Браво! Аре, бе! Мяна, Ники, идвай бързо! Димитров, идвай, че си тежкотоварен вече. Аре, Чочо! Разлика, момче! Излагате се! Излизай, газ! Газ, газ, газ! Сама си! Ето, Янчо! Янчо! Чува, твой на грешката и твой и на рая. Можеш ли да се обадиш и ти даде? А защо не я да? Ти какво не казваш? И ти не знаеш. Ники! Остър другата страна! Ники, двойка! Давай, Трибол, гледай си и погледа да горе! Бегвай! Трибол! Трибол! На скорост и от разстояние! На скорост и от разстояние! Така, да, Ники! Дай, Ники! Дай, Боба! Дай, Боба! Петата ръка! Четвъртата ръка, да! Четвъртата ръка, да! Ники, влизи! Влизи на линията на последния и по диагонал на вратата атакуваш! Аре, Бояне! Да, добра, та добра! Та много добра!
Дай то, що още, още, още! Браво, сина! Тап път на утре, бето! Айде, чача, още на пето път на! Да, да, тап път на! Камерите падат от тъгатите! Боя не побърка жените в този квартал, бе, как връщат! Уважай си, мачка! Къде пляш? Бояре минаваш в стройка отзад, от дясно минава ние, найдем право в страната Рая и Филип и напред Никола напад. А, то ще има такава, ще има битуренска в ресторанта си. Ясно, да. Да, да. Еми отиваме като гости. Като гости, да, еми заварени гости.